Не. Промокодове за какво ли? Не. Тоест, единственият начин каналът да съществува е чрез своите абонати в платформата Patreon със скромен дан месечно. Бъдете част от нея. Bad bitches never fuck with counterfeits, but the lame bitch level up and loose connects. Way the stacks make the plan to attack. A whole whack. Но преди да ги видите, кои са моите гости? И двамата са представители на една нова за България професия. Професия геймър. Главно се занимавам с игра. 0-2 набор на 21 години. Аз съм на 19. В гейминг платформите, кое е това, което ти изкарва парите? Ти играеш игри и как това се превръща в пари по някакъв? Почнах да качвам видеа на CS. Look at the time, there's 7 seconds to plant the bomb. They're trying to build pyramids, but there's no more play. Stewie won. Talbot have done it! How have they done that? All the way! Докато качвам тези видеа на CS сайтове ме търсят за спонсори и оттам примерно взимам допълнително пари. Също така от YouTube, от рекламите. Гейминга, това може ли да бъде професия? Според мен да. Окей ли си да кажеш сума, която изкарваш? Относително. Относително е, да. Примерно да кажем около 5-6 хиляди лева, според мен може да си ги изкараш, нали? Говорим вече с изградена аудитория. Нашите ме натискаха да уча. Но аз реших тези 4-5 години да ги инвестирам в себе си, тъй като исках с това да се занимавам. Какво в случая значи инвестиция в себе си, като става въпрос за игрички, да играеш игри, то това аз Точно така. Инвестиция в гейминга е постоянно да правиш видеа, постоянно да Самото време да си инвестираш. да си постоянен. Бях се преместил във Facebook за малко да стримвам. Имах един зрител, който за 3 дни ми беше донетнал около 20 хиляди лева. Което е вау, да, наистина. В смисъл, буквално... 20 хиляди ти е дал. Да. То е окей ли е да го покажем? Да, ще ми донейтва 2-3 хиляди. Аз, в смисъл, вече почвам да се чувствам неудобно. Връзах се с него да го питам. Гледай сега, брат, наистина благодаря ти за цялата подкрепа, ама това са наистина много пари. Хората работят месеци за тия пари, за какво го правиш? Ми, брат, в момента аз съм си седнал на масата, пуснал съм те на телевизора, супер много ме кефиш и съм решил да ти ги дам тия пари. Това е момчето. Си намерих човека, да. С жигулката на колицата, но дава 20 бона на... Да. Като нашите се занимаваме с животни, правим домашни суджуци, салами, всякакви такива неща. Реших да му направя един колет с домашно вино, салами. Той го прие, показа ми как се е нарезал салама, сипал се виното и ми дава 3000 лева за това, за което съм му направил подарък. Тогава играх на GTI 5 Roleplay. Ролплей, как ще Да, рече? си правиш герой и можеш да работиш полицай, можеш да работиш доктор, можеш да работиш таксиджи, абсолютно всичко.